Айде, убийства! Давайте, почвай! Мама, аз убия. Твое движение! Ние сме Poison Ivy и сме първата vegan straight edge група в България. Надявам се не последната. Силно се надявам не последната. Искаме да благодарим. Надявам се, че всички искаме да благодарим на една група, която според нас е много важна за нашето създаване, както и на следващите две групи, които ще свирят на тази сцена и като цяло за създаването на това микро, вече не толкова микро straight edge общество, което си имаме. Това са True Feeling. Реално те започнаха цялото това нещо. Не така за Симо. Симо, да го tukаш! Сме безкрайно благодарни и се надявам още много групи да взема този пример. Но преди всичко сме веган група, което е много важно за нас. И вярваме, че животните не са наш ресурс. Аз съм животните. Не са нещо, което да експлоатираме нито те, нито планетата ни. И се надяваме
поне на един човек, ако промени мнението, сме щастливи. Следващата песен Screams Unheard. Веган банда си термитери, който яде месо е мишо. Който значи, не знам дали гледате новини, но освен протестите, да свиним този Сони и някакви такива, Черно море буквално ще му правят сонди и някакви такива истории, точно както в Америка, с всичките тези нефтени разливки, с всичките тези глупости, още повече унищожавайки нашето крайбрежие. И тази песен е точно за такива буклуци, за големите корпорации, които тровят земята и не връщат абсолютно нищо на хората. Смърт за всички, които експлоатират.
Следващата е нова. Надявам се да хареса. Хубаво е. За всички, които обичат животни и след това се прибират и ги ядат. Рио. Да, следващата песен пак за животните, Сапрайз. Не ги яще, има протеини в други неща, аз ще ли бия в гледай. Дебели, никакъв проблем, бол храна, тофу, мофу, сувети има. Има нищо. Да, аре го
Първо, супер много месичи сте тук, супер много меси на всички, които бяха тук и на предишния ден, и преди това на всички други шоута през годината. Вчера имаше пак една простотия, която ми напомни за нещо, което се случва в тази сцена периодично. И това е някакви хора да казват кое не е окей, какъв цвят на кожата не е окей, каква сексуална ориентация не е окей, как да танцуваш не е окей. Кур за тия хора, защото те нямат място в тази сцена. Но въпреки че ги има тия хора, има такива моменти, в които хората се застъпват едни с други и правят продуктивни неща. Тия хора ще продължават да се срещаме някакво неловко и да ми казват, добре, че Ексоса да се видим на хардкор концерт. Бата има хардкор концерти всеки месец по няколко пъти, така че факъл в позори. Това е Ево, вчера на хората от Суптера и всички други. И останете за Суптера, супер яко е, че има повече групи от когато и да е било, по-различни групи от когато и да е било. Ево на всички. Топ! Следващата еджерска песен за Burial Site, за Subterra, за True Feeling, за всички едж банди. Мошерска песен, курза чичковците, искам да видя контузии, проблеми, кървища, сериозни работи. И за Цанко, его! За Крукмен! Искаме много да благодарим на Чиката, че ни покани и на всички свързани с организацията. Това е един фест, който трябва да продължи да се случва, макар и по малко по-различен начин от гледна страна на публиката, но все пак сме благодарни, че го има. Следващата песен е Кавър. Не се цвате фаща, не се прави! Ако някой я знае, се развие, ако не я знае, също се развие. Голяма банда,
Станете вегани, мишоци и това е.